Вас не ви интересува публиката. Вас се интересува да играете в футбол, да не се занимавате с глупости, да ни последва някой отбор Шейнхални, Черноградтен. Две думи само да ви кажа. За това специално въпрос матч, понеже е дерби, са изпратили да свири Ахмед Ахмед, знаете много добре в група. Аз съм делегат, дисциплинарната комисия съм. Смятам, че всичко ще бъде нормално. Най-добрите опа! Имаме осветление вече. Най-добрият диджей! Я не видя колко високо може да скачате. Пожелавам много здраве, щастие и късмет на всички любители на Бургас футбол и на ФК Балкан 2009 Добра поляна. Пожелавам успех на всички футболисти и най-вече на Бела река Тополица. Пожелавам на всички фенове на Балкан Горица да се множат от мач на мач. Успехите ще дойдат. Утре за теб какво ще кажа?
криво и на сила смееш се щастливо, а душата бавно се смалява и боли, и тъжно настоява. Заплачи, когато ти се плаче, и забей когато ти се пее, целуни когато ти се иска и написне ако ти се крие. Заплачи, когато ти се плаче, и забей когато ти се пее, целуни когато ти се иска и написне ако ти се крие. Тебе много хора те познават. Някъде съм те виждала, май. Да. И да сбъркаш тайно се надява. Како леква, като проумеш. Не за тях, за себе си живееш. Вътре теб сърце човешко бие. Несмислена касичка за чувства. Отпусти се, няма много време. Отпусти се, дявола го вземе. Заплачи, когато ти се плаче, и забей, когато ти се пее. Целуни, когато ти се иска и написне, ако ти се пие. Заплачи, когато ти се плаче, и забей, когато ти се пее. Целуни, когато ти се иска и написне, ако ти се пие. Честита нова година на всички! Неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане и на мен въобще не ми е неудобно. Айде, дами и господа, ако няма рима. Сега! Ай, например, пола, като нещо ми купува. Аз шуби ми се нокът, ми дай ми нещо. Оная песен знаеш ли я? Ти си ми втори. Моля, 6 мръз заслужавам за оценка. Обичам само песният ми профил да се снима. Не ти разбрах въпроса, защото съм руса и съм малка. Още съм малка. Задавай ми неудобни въпроси. Езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговаря подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси. Езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговаря подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Айде, момичета, вие сте, дай да се позабираме малко. Ето точно така ви искам. Не ми зададай отговори, задавай ми въпроси. Така съм се родила, мили, така съм се родила. Добре, телефона ми работи идеално. Каквото дами нямате са само в обществото. Има, да нямаш притеснение, че за това ме видиш. Крайно време е да ме целуваш и да мъкваш. А за мен торта защо няма? Задавай ми неудобни въпроси. Езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговаря подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси. Езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговаря подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Какво кръче? Какво уче? Какъв е?
Честита нова година! Честита нова година!